Добър ден, скъпи приятели, ямболи, българи наши, брати и сестри. Намираме се на нашето свещено място, параклиса на Света Богородица, древния, първичния, най-ранно християнския храм в началото на християнската ера на Света Богородица, което храм и параклис ние възстановихме в деня на учредяването на Комитета за спасение на Безестена от посегателство на главно мистичество. Параклисът е в югоизточния край, както са сакралните места на древните траки, на древните българи на ранното християнство, на голямата сграда на Безестена, спорното място, което било винаги изконно древно българско, което сега главно мистичество иска да вземе за собствени цели. По всяка вероятност иска да го прави джамия. Тук е нашия свещен ямбол, където никога не е имало мюсюлмани, не е имало никога джамия на това место, а нещо повече. Това място, Безестена, за който става въпрос, спорното место, и който допреди 3-4 години знаехме всички ямболи, че това са наречените хали или търговски обект, търговски дом, това нещо, скъпи приятели, е най-ранното и най-първото, първосвещеното орфийско, древно тракийско светилище, върху което после в началото на християнската ера е застроено ранно християнско светилище, храм на Света Богородица и на Исус, Господ Бог Исус Христос, след катаклизми, които настават византийско робство и други места, след онова те нареченото покръстване от княз Борис, в което той избива елита на българската нация и унищожава ранното истинското християнство. На това място е започнало цялото това гнусно дело. След това има застроена на същото местенце, това където той е целият Безестен, има застроена средновековна и късно средновековна църква християнска, която през 1330-1340 година, когато нахлуват завоевателите от изток, от Азия, и България пада под турско робство, първите попълзновения и първият град, който пада под турско робство, е Ямбол. Това место, което тук е Безестена, е било тогава охраняваното първосакралното светилище, първосвещеното светилище, което светилище след падането под турско робство е сринато до земята. През 1570 година българите, заедно с живеещите турци бедни тук в Ямбол, с камъните, тия, които виждате, от разрушената ямболска крепост на Софоасата махла, изграждат отново храма и възстановяват отново и параклиса на Света Богородица, на което, вижте, забележете, и християни, и мюсюлмани заедно са идвали и са се покланяли на Света Богородица и са живели заедно ръка за ръка. След това настъпват другите катаклизми, в които настъпват вече разделението, те нареченото след това и освобождение, което е реално, но след това пък се премахват контакти между българското християнско-мюсюлманско население, които пак го отбелязваме през 1570 година, заедно възстановяват храма, Божия храм и параклис на Света Богородица. В деня на основаването на Комитета за защита на Безестена, това е 29 март тази година, след приключването на официалната част на учредителната конференция, група от Съвета на старейшините, които ни приехме, почетното звание възстановяваме тая древна родова българска почетна длъжност, старейшини, това са най-уважаваните и най-читавите и най-прекрасните хора на всичките родове, се събрахме тук след конференцията и на това место спонтанно възстановихме параклис на Света Богородица. Параклис, на който на мене и на наши близки хора от 5 години Света Богородица казваше: това место е моето, искам да го възстановите. И когато дойде момента, 29-ти, когато просто беше духовното изясняване, когато ямболи се събрахме да защитиме нашата светиня, тогава Богородица вечерта отново спонтанно ни каза: ето, днеска е деня, възстановете го днеска. И тук бяхме точно 12 човека вечерта, когато на това местенце ние обявихме възстановяването на параклиса на Света Богородица. От тук на същото место ние се заклехме пред тая светиня, пред параклиса на Света Богородица, че ще направим всичко възможно. Ще защитиме параклиса, ще защитиме Безестена, ще защитиме Ямбол, децата ни и българщината в цяла България от всякакви други посегателства. Тогава ние се заклехме и казахме:
този храм, Божия храм, и Параклиса, и Безестена ще бъдат на всички граждани. Ще бъдат първо на българите, с това ще бъдат на християните, с това ще бъдат на мюсюлманите, ще бъдат на всички вероизповедания, които има в България. Този храм ние великодушно го предоставяме за културни мероприятия и духовно сближение първо на българите, за единение на български народ, след това единението на българска нация, единението на всички българи, живеещи и цялото население в България, българи, турци, арменци, евреи, цигани, тъй както ни завеща, както знаете, ни завеща апостол Левски. Същата вечер, на същото това место, спонтанно след тая клетва, ние оповестихме и обявихме на всеослушание, упълномощени вече от свещеното место, че ние обявяваме и народно му канонизираме апостол Левски за свети апостол Левски. Слушайте, приятели, това, което църквата нашата, прекрасната православната църква, заради най-различни причини и фалшификации, за опетняването на името на Левски и на неговата святост, не можа да направи поради точно тия висши критерии за морал, която има църквата и канона, който е прекрасен, Българска православна църква, но имаше нечисти хора, които излъгаха, че апостол Левски е убивал хора невинни, правил други неща, обявявал в своите документи, че смърт наказва, а това са всички фалшификации. Той никога не е убивал, никога не е наказал, никога не е писал, че който не изпълнява повелите, законите на комитета, ще бъде наказан за смърт. Нищо подобно, но той на всички е казал, че ще имат единствено съдени отгоре от Господа. Тъмни люди, тъмни сили фалшифицираха всички тези неща, за да попречат на Васил Левски, обвиниха свещеник поп Кръстев, че той предал Левски, което абсолютно не е верно, защото Васил Левски не е правен от никой, приятели. И да знаете, Васил Левски, свети апостол Васил Левски, сам се е предал на турската полиция, която умишлено затваря очите, за да не го фане, за да не стане той факел и борба на поробените българи. Той се е предал умишлено, за да стане жертва на агнец и факел на поробените хора, което е направил. На това место, приятели, запомнете, на това место ние обявихме апостол Левски, за свети апостол Левски и казахме, че никой не може да отнеме апостол Левски от светостта и от свещеността неговата, от сърцето на българите. И поканихме от това место и знаем, че ще дойдат цялото почетно българско православно духовенство, начело с прекрасния патриарх български, който дойде неофит, на който му е дадено в духа, в душата, да поведе пасторството българското и православното, и католическото, и евангелистото, всичките българи от българския род, които са разделени по най-различни признаци, на това место свещеното, патриарха нашия, заедно с всички свещеници, ще бъдат канонизация, защото вече ние сме обявили. Ние обявихме българите от Ямбол, Съвета на старейшините, Комитета за защита на Безестена, спонтанно казахме от това свещено место апостол Васил Левски е вече в нашите сърца, както до сега бил светец и ще бъде. Искам да ви кажа кои са най-важните неща в нашата програма. Преди 2 дена успяхме след дълги дебати, тъй като след дълги дебати успяхме да подредиме програмата или проектопрограмата, защото тя постоянно променяше се, постоянно се създават нови идеи, нови предложения има. Хората, които каним ние по регламента нашия, това са всичко проектни членове на най-различни секции, които разпределихме, близо 200 човека са. За всички ние с много проблеми, с много трудност успяхме да подредиме в един проектосъстав и повечето и много голяма част от тия хора се търсят от наши познати или чрез интернет уведомяването, че те са почетни членове на Съвета на старейшини, който вече е национален или всенароден. Всички са поканени да участват. Всеки, който види нашата програма, нашите идеи, може да откаже с мотивиран отказ, който ние публикуваме. И знаем, че никой няма да откаже на тези неща, които ние проповядаме и прокламираме. Като най-важното нещо, което ще ви защита от нашата проектопрограма, е това, което правиме. Слушайте, приятели, вече повече от 20 години многострадалният български народ е разделен от всички партии, политици, управници от новите финансово-икономически и антисоциални отношения, чрез които се осъществява неосъзнат или планиран и режисиран, открит, явен, умишлено нагъл геноцид над българите. Кулминация е връх нападението, възкресението на разделение и подлоден
великомъченически и страдалчески български народ бяха отчаяните протестни социално-политически събития в началото на 2013 година, които доведаха и до екстремалното разширяване на огромната неопределима пропаст между народ, управляващи, господстващи на всички нива, възникване на страшно политическо, социално и класово разделение и омраза в подстъпите на граждански братоубийствен конфликт и гражданска война, блокиране на всички сакрални, жизненоважни и движещи съставки елементи на българският народ. Народът ни е доведен до културно и духовно скотяване и примирение в единствен стремеж за физическото си оцеляване. Повече от 1,5 милиона млади българи, интелектуалният и репродуктивен потенциал и елит на рода български са прокудени безвъзвратно, в скоби за сега, от родината в чужбина. Това води към ускореното унищожение и затриване на народа български. Цел номер 1 за многовековни вражи, външни и вътрешни сили. Комитетът за спасение на бездействие декларира, че този многовековен геноцид ще бъде спрян единствено чрез акт на всенародно взаимно покаяние, опрощение, помирение и побратимяване между българите под егидата на Света Богородица, на нейния храм Параклис, тук на Безестена, и на българското свещено православно духовенство, под наставничеството на дългоочакваният първосвещен духовен пастир и водащ на великомъченическият православен страдалчески български народ, патриарх Неофит. Комитетът за спасение на Безестена обявява, че подчинява и координира всички свои действия за иницииране и провеждане на този епохален акт и процеси за спасението на български народ и България. Амин! Скъпи приятели, на това свещено место казахме нашето верио, нашето символ верио, което е и на нашия апостол, свети апостол Василевски, който ни заръча да живеем и ние в една свята република, събрани всички българи, турци, евреи, арменци, цигани и всички народности в любов. И понеже той стана наш светия още тогава, когато беше разпнат на бесилото и тогава веднага беше възкресен от нашия Господ Исус Христос, той от тогава е наш светец и от днес нататък той е светец и светия официално за България и българския народ. И казваме, Бог да пази България и каним всички, независимо от тяхната политическа принадлежност, независимо от тяхното положение в обществото, независимо кой къде е, да дойдат при нас, без да се членува някъде, без да се регистрираме ние по някакви други правила, само пред Господа. Елате тук да бъдем заедно, да възкресим България. В името на Исус, в името на Богородица, в името на Святия Божи Дух и всички свети. Амин.